кажем за Волтокси, отпречи седна обаче. Да, отпречи седна, за да може повече да ви разкажем за Волтокси, защото е уникална фирма, много ми хареса и се прибирам отново с Волтокси. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мартин Гергов и предполагам, някой от вас не знае, че съм владетелят на Дубай. .bg Благодаря. И ето вече се в купето на Волтакси. Водачът ми отвори вратата. Много любезно обслужване. Така, аз записвам така, понеже ме кефи услугата, за първи път я пробвам, да. И понеже отивам на абсолютно реална среща, нали, която е на тема Дубай. И затова съм така, нали, да. Водичка може да се вземеш за клиенти. Да. Така че си говоря тук. Да представим на аудиторията една абсолютно реална и до сега съм мега доволен. Значи с това, че можеш да резервираш такси от днеска за утре или там когато искаш. Много интересни опции, които са в полза изцяло на клиента. Ние сме супер гъвкави, което нали, може да седеш вътре в приложението, когато да е, да е топло, да е студено, широка седалка, да има водичка, да има, нали, каквото пожелаеш като цяло, което е много годно. Да. Приложението е супер опростено, координация, всичко аз направо се очудвам. Опростено да, и луксозно и... Абсолютно. Така, сега, уважаеми зрители, ще ви представя какво представлява вътре купето на Волтакси. В момента се движим с BMW. Това е електрически модел ли? Плъгин хибрид. Да, плъгин хибрид. Нов автомобил. Всичко е кожа, лукс. И то на изключително добра цена. Нали, не си мислете, че това е някаква вау, нали, мега скъпа услуга. Премиум такси, абсолютно нормална цена. Всичко съм разгледал, представям ви нещата такива, каквито са и както винаги по принцип ги представям. Така, отгоре на всичко има водичка, Волт, премиум такси. Така че има всеки екстри. Широко е за краката, виждате пространство, всичко. Окей, така че продължаваме напред. Аз си пия на водичка, за да не се е дехидратиран, защото водата е много важна за и за мисловните процеси. Не закъсняваме за срещата, дори сме по-рано. Срещата ми е в 10.30, вече е 10.18. Така че абсолютно спокойно пътуване, комфортно. Абе, приказка, как се казва, арабска приказка ще я нарека аз, понеже срещата ми е такава. Видим какво друго има. Тук отзад има... от тук мога аз да си увеличавам и си намаля музиката ли? Да. Температура. Температурата на петочните зон, климатроник, можеш да зарежеш USB за телефона, кабели. Да, значи тук отзад, уважаеми зрители, ето вижте, може да си коригирате така температурата в колата, така, да си заредиш телефона, има списания, Forbes, Eva, така че може да си гледате списания, се наслаждавате на гледката, се наслаждавате на комфорта. Бяко. Да се чувствате като истински шейх, както се казва. Да. Добре.
Здравейте, уважаеми зрители, отново сега излизаме от нашата среща и ще ви обясня повече подробности. Сега повече подробности ще разкажем за Voltaxi отпред ще седна обаче. Заповядайте. Да, отпред ще седнем, за да може повече да ви разкажем за Voltaxi, защото е уникална фирма, много ми хареса. И се прибирам отново с Voltaxi, но ще седна отпред. Оп! Мерси. Сядам отпред, за да мога да ви разкажа по-подробно за Voltaxi. Заповядайте една водичка. Да, благодаря. Така, и вече потеглихме, уважаеми зрители, сега ще ви разкажа, ще ви разкажем още повече подробности за Voltaxi с едно, така да го кажем, абсолютно непренудено интервю с един от шофьорите на Voltaxi и това е Владимир Николов. Точно. С Владимир Николов, изключително любезен водач, много точен. Абе, нямам никакви забележки към самата компания и към шофьора, разбира се. Да, сега, Влади, кажи ми, от колко време стартира компанията в България? Самата компания е буквално чисто нова, стартира преди около 2 седмици в България, като стана за точно 2 седмици абсолютен хит. Първите дни дори самото приложение в Travel насякъде стана номер едно в тегления, в Apple Store, в Google Store и така нататък. Наистина стана хит, тренд, дори мога да го нареча. Просто хората са поводяли по него, тъй като услугата е наистина много качествена и много елементарна, много лесна за използване самата услуга и е много подходяща за София, за столицата. Премиум услуга. Да, аз самия, както видяхте в предното видео, пробвах за първи път услугата, нали, на идване към срещата и супер бях впечатлен и затова отново се връщам с Voltaxi. Така, първо ми кажи за с какви автомобили разполагате. Автомобилите, които в момента разполагаме и ще разполагаме, са един уникален премиум лимузина седан BMW 5-та серия 530E, което е плъгин хибрид, който може да се зарежда, може да минава на ток, може да се самозарежда и да се кара и на бензин, разбира се. Автомобила разполага с абсолютно всички екстри, 4-зонов климатроник, обдухване на седалки, подгреви, масажи и така нататък, изцяло кожен салон, изключително стилен и комфортен автомобил, особено за дълъг път, дори за града и най-вече за клиентите се чувстват наистина значимо комфортно спрямо всички останали автомобили. Понеже каза за дълъг път, т.е. да разбираме ли, че може да прилетите не само в София, а и извън София? Да, разбира се, даже това е доста важно за нас, клиентите да могат да разчитат на нас в града, но и дори извън града. Клиента може да ни наеме дори за няколко часа, за цял ден като шофьор, може да обиколи няколко държави, където, нали, реално той пожелае. За нас това е мисията, нашата мисия е да задоволяваме наистина нуждите на клиента, дали било вътре в купето, дали било извън града или в града, той да се чувства комфортно. Да, комфорта е, пак казвам, комфорт подходящ дори за шейх. Абсолютен лукс и удобство и лекота за работа, пак казвам, с приложението и като цяло, нали, с самата услуга. Сега, какви екстри като цяло има за клиента в таксито? Първото нещо, което е, винаги посрещаме, много е важно, с усмивка клиента. Когато му отворим вратата, посрещаме го с водичка, може да го почерпим с дъвки, ако имаме, или имаме изписания на задните седалки, разбира се, когато клиент иска да прочете нещо. Също така, от задна седалка са много комфортни, тъй като има подлакътник и 4-зонов климатроник, където може клиента си регулира, разбира се, температурата в купето, дали било по-хладно в купето да стане, дали да си пусне климатика, да стане по-топ в купето, подгрев на седалки, въобще отзаде. И също така плюса на този автомобил, много широко пространство отзаде за краката, като широчина, наистина е много комфортно за самия клиент.
Да. Едно удобство, което искам друго, нали, да отбележа аз, е, че в приложението може да си резервирате такси от днес за утре или от днес за някой друг ден. Също така може да споделите със специален линк, който се генерира в приложението, вашето пътуване с приятели и те да, или с, ако имате някаква среща, както аз направих преди малко, този да споделите линк и те да ви наблюдават през цялото време къде се намирате по пътя. Това е също много готина опция. Получавате напомнения, няколко напомнения получавате за това, че ви предстои пътуването, т.е. че таксито ви очаква в момента, в който таксито тръгне, веднага получавате съобщение къде се намира в момента, когато пристигне, ако нещо не може да го откриете, примерно локацията е малко по-различна от тази, която сте вие, нали, се случват за такива грешки през Google локациите. Т.е. ако не е точно като излезете пред блока, нали, таксито може да е спряло малко зад блока в зависимост от локацията, ако е леко неточна. Тогава веднага може да звъннете на шофьора, изписва ви номера в приложението. Абе, супер, аз по-такова опростено и луксозно приложение не съм виждал. Също така много ми допадна на мен и цвета, който е тъмно-зелен. Не знам точно защо сте спрели на тъмно-зелен, но той е такъв едно маслено-зелено. Аз поне съм бил желенен и много ми допада, нали? Да, цвета е наистина да вметна уникален. Искаме да е точно такъв цвят, тъй като много се различава, отива на самия премиум клас автомобил и е цвета уникален, тъй като е маслено-зелено, маслинено, което е придава една такава специална форма, защото на слънце изглежда по-ярък, когато е по-тъмно, изглежда по-тъмен, по-черен, маслен, зелен цвят, който е наистина придава към купето една много хубава форма. Да, един такъв стил и увереност. Както, нали, аз го сравнявам, като виждам, пак казвам, в армията маслено-зеления цвят, както му казват и армейски такъв цвят, той, нали, като го видиш и ти вдъхва такова респект, уважение, дисциплина. Така че, признавам всичко и цвета и всичко супер много ми допадна още в момента, в който видях, аз попаднах на Volt Taxi през LinkedIn. Там попаднах, имаше някакви публикации, така го загледах и реших днес да използвам за първи път тази уникална, пак казвам, услуга. При мен нямаш пенти капели, нали, нещо, ако не съм окей, няма да... Смисъл, ще го споделя такова, каквото е, или просто няма да правя никаква публикация. Просто съм си такъв. Еми, аз много ти благодаря за това, че отдели време да споделиш информация за Volt Taxi. Ние продължаваме напред, уважаеми зрители. И, нали, разбрахте, не пропускайте. Пробайте и ще видите, че останете наистина впечатлени от тази услуга. Абсолютно. Да, абсолютно е така.